Давай, Нинча. Ще снимаме медеца от акацията, който е вече готов за изпръскване. Така. Предполагам, че е запечатан и са си свършили работа пчеличките. Така. Този кошер е с 2 магазина. Ето, почти на 100%. Вече, ето от тук. Снимаш ли отблизо? Ето това е. С липата вече слагат. Където има празно, слагат вече липа, който е зрял. А тук отдолу работят вече на долния магазин. Можеш да заснемеш отдолу. Така. И това е от тук тази пита снима. Тази пита от тук да снима. Почти е готов за изпръскване. След 2-3 дена ще го изпръскаме.